tu gardes le sol, tu savais qu'on te découpe le chemin exact, puis tu sais que nous avons dit, je ne sais pas si je ne sais pas si je ne sais pas si je И не хвен, за да помажеш очите си и ти подвижаш. Ето виж твоята голота, ето виж твоята сиромашия, ето виж твоята бедноция. Нещо време, брати и сестри, един християнин, който има много богатство на тази земя, а нищо не е фокусирано и предаден в духа, в истината и правдата, и предаден в Божите неща, такъв човек е изсигнат от Бога. Но човек, който забравил Бога, а се предал в земните,